За пореден път съдът отваря врати за гости, които се интересуват от дейността на институцията. На този ден всеки, който желае, граждани и вие представители на медии, може да посетите нашата сграда, да я разгледате отвътре, да се запознаете с ежедневието на съдии и съдебни служители, с работата и функцията на отделните служби. Ако имат някакви въпроси гражданите, ние сме готови да отговаряме и да ги запознаваме с какво точно се занимаваме, как постъпват жалбите, как се обработват делата, техното движение и въобще всичко, което ги интересува. На 1 март през целия ден в административен съд Враца ще има различни инициативи и гости. Първата от тях е в 9 часа, когато в фоайето на съда от Дневния център за лица с увреждания ще представят изложба на ръчно изработени мартеници. От 11 часа сред специално поканените да присъстват на официалното честване на 10 годишнината гости са председателят на Върховен административен съд, членове на Висшия съдебен съвет, председателят на Окръжен съд Враца, окръжния прокурор, председателите на районните съдилища от нашия съдебен район и различни ръководители на учреждения. В изпълнение на образователната програма Съдебната власт, информиран избор и гражданско доверие, от 14 часа в съдебна зала номер 3 ученици от 10-ти клас на училище Христо Ботев, училището, с което работим по тази образователна програма, ще се запознаят с Конституцията на Република България. Това е третата от общо 5 теми, които са по нашата програма до края на учебната година и ще бъде представена под формата на интерактивен урок от мен. В 16 часа всеки, който проявява интерес, може да присъства на публично разпределение на постъпилите жалби или протести. Разпределението на постъпващите в съда оспорвания се осъществява чрез централизирана система за случайно разпределение на делата, предоставена от Висшия съдебен съвет, с която се определя съдия-докладчик. От административен съд Враца изразиха готовността си на 1 март да посрещнат всеки желаещ да се запознае с работата им, както и да отговорят на всички въпроси, поставени им от гражданите.